Несъмнено всички сме запознати с невероятната успокояваща сила на морето. Един прекрасен дар, с който варенци сме облагодетелствани. Друг метод за справяне с стреса и напрежението е йогата. А когато те се съчетаят, сигурно се получава нещо невероятно. Затова дойдохме рано сутринта да разговаряме с група ентусиасти, станали за да практикуват йога на брега на морето. Несъмнено йогата е едно много специфично занимание, затова е особено важно всеки да намери своя тип йога. Сега Никола Куташки ще ни разкаже за една по-особена йога практика. Аз съм инструктор по йога на смеха. Това е сравнително нова йога от 1995 година. Доктор Мадан Катария от Индия е измислил, тъй като е изследвал целебния ефект на смеха, който е изключително голям. Не случайно хората казват, света е оцелял, защото се е смял, или света е смеха е най-доброто лекарство. Това изобщо не са случайни думи. В тях има много мъдрост, има и много истина. И той е започнал да се пита как може смеха да влезе трайно в живота на хората, за да бъдем по-щастливи, по-естествени, за да може да отключим детското в нас. И той прави тия проучвания. Впоследствие се заражда и такава наука, казва се сцинтология, наука за смеха и как действа върху тялото, ума, съзнанието. Казва се йога на смеха, тъй като се използват упражнения, които провокират игривост, смях в хората. Отделно се прави дишане от йога, правят се и неразтягащи асани, които помагат на тялото да се раздвижи, да протича енергията свободно в себе си. Идеята е да събудим вътрешния дух на смеха, да оставим детето в нас отново да играе. И когато това трайно се практикува, започваме да гледаме по друг начин на света. Наистина се получава така едно по-игриво, по-леко, без да отчитаме сериозността на нещата, но просто и гледаме от друга гледна точка. Така че просто призовавам хората да опитат. Във Варна се водят такива практики. Сега почиваме, но от септември всяка неделя ще продължим в център Единение. Практиките са на дарение, йога на смеха, по желание на основателя не се взимат пари, така че всичко е на дарение. Идеята е да се разпространява абсолютно свободно тази прекрасна така идея. И вече по цял свят, може би гонят 90-100 държави, където има клубове, в почти цялата страна има клубове по йога на смеха. Така че призовам хората да опитат, защото, както казват йогите, един тон книги не се равнява на един грам практика. Просто ние сме вече много-много четящи, много-много прочели и на всякакви тематики, особено и на духовни, тъй като всичкото знание вече е дадено, но ако това не се прилага, просто ефектът е наистина е нулев. Има нужда от натрупвания, но в един момент наистина човек трябва и да предприеме реални действия. Това е част от пътя. Така че... Много интересно, йога на смеха със сигурност нещо ново за България. А какви други типове йога се практикуват в България, ако може да ги споменете набързо? Ами, има различни типове йога. Аз лично Сатиананда йога съм практикувал 2 или 3 години. Това е йогата, която ми помогна. Имаме тук прекрасен йога учител, Велислава се казва. Има хата йога, която води Ани, преди малко видяхте. Има примерно друга йога, която се крие йога, се казва йога, която основно е свързана с дихателни практики и даже няма толкова с Ани. Но тя казва, че е изключително мощна практика. Други йоги, за които се сещам, това е аштанга йога, която е силовата йога. Ани също води такава йога, в Индия е ходила и се обучава. Има раджа йога, има просто всякакви различни варианти. Просто всеки трябва да види неговия път и неговия учител. Трябва да отиде и да опита, и той ще усети, че това е човека, пред който ще се отвори, ще го допусне и ще прави практиките с желание, защото има различни подходи. Някои учители са по-нежни, други са по-силови, по-резки, но това е подход психологически и всеки си намира неговото място.
Но йога дава център, дава стабилност, което е изключително ценно в този начин на живот в момента. Изключително забързан и стресов в живота в града. Йога дава една стабилна основа и ако се сетим за думите на Христос, стройте къщата си върху камък, а не върху пясък, то има предвид точно това, че когато дойде бурята, а тя винаги идва в живота ни, дали ще е болест, дали ще е раздяла с любим човек, дали ще е каквото и да е, когато човек е стабилен емоционално, той го приема по-спокойно. Има пак амплитуди в живота, но те са по-малки. Това е проблема в момента, че амплитудите в момента са много големи на хората. Те постоянно са горе или постоянно са долу и компенсират много щастие, много мъка и това, този дисбаланс, той не убива. Де факто той води до стрес. Стреса води до 80% от заболяванията. А йога на смеха намаля изключително стреса. Това е основна задача, която искам да кажа, тъй като когато се прави йога на смеха, се отделя бурно коктейла на щастието, ендорфин и серотонин. Това са хормоните на щастието, това са хормоните, които които се отделят в тялото, когато сме влюбени. А тук идеята е, даже когато нямаме конкретен обект, в който обичаме, ние за да сме влюбени в себе си и в живота. Защото ние винаги има човек до нас по време на нашето пътешествие на планетата Земя, така че идеята е да вътрешната работа ни да я вършим, а пък Вселената ще ни прати човек, който в момента отговаря на нашата енергетика, нашата вибрация, защото подобното привлича подобно. Това е Вселенски закон. И така. Много интересно разказвате нещата и последно, може би като един съвет към хората, които искат да започнат да практикуват йога, колко пъти седмично или каква честота на упражненията трябва да се прилага, каква продължителност на практиките или това е строго зависимо от самия човек? Ами принципно е строго зависимо от човека, трябва да се наблюдава, трябва да се отчита какви, не дай Боже, има някакви заболявания, хронични или не. Два пъти в седмицата, по час и половина, два, при така добър инструктор е съвсем добре за начало, защото ще почна да се правят дихателни практики. Йога е дишане, асани, медитация. Един добър йога учител успява да в два часа да съвмести тези неща и просто вече човека да се наблюдава. Много това, което аз наблюдавам след години практика йога е, че в един момент хората почват да практикуват вкъщи, защото те знаят точно в момента тяхното тяло какво има нужда да прави сутринта. И много често почват сами да правят практики, но различни са практиките в група и различни са индивидуално. И просто човек както го усеща. Някой път има нужда от енергията на групата, енергията на учителя, някой път има нужда от самостоятелна практика, но отново ще цитирам Христо Илиев йогата. Идеята е, когато се правят асаните, да се търси от усилието. Той го обединява удоволствие и усилие. Защото по този начин няма насилие, правим асаната докато опъва и в един момент да има и удоволствие и усилие. И тогава спираме. Просто много индивидуално. Няма две тела, които си приличат, няма двама човека, които си приличат. Ние не сме еднакви в дните, принципно сутрин се събуждаме в едно състояние, друг път друго, един път правим по-добри асаните, друг път не, зависи от много неща, не зависят даже и много несъзнавани неща, свързани с планетите и с състоянието на другите хора. Ние сме свързани, йогата казва, че всички сме едно, всички сме част от една ръка, като пръстите на ръката, но отделеността е това, което ни пречи в живота и затова това води до насилие. Когато правим нещо на някой друг, ние смятаме, че не сме свързани, а това е така. Не е така и то рефлектира върху нас. Така че просто йога свързва нещата. Йога свързва на нас с източника, от който сме дошли и от който ще се върнем. Няма значение човек как ще го нарича. Някой има проблем с думата Господ, Вселена или енергия, това няма никакво значение, но ние идваме от едно място и ще се върнем там. Въпросът е, че разбираме, че всички идват от това място и всички сме едно. И щастието на един е щастие на другите. Просто йога води до спокойствие, до вътрешен мир и покой. И изобщо духовния път ни спестява, както казват учителите, евтините драми. Пак има драми, пак има предизвикателства, но това кой какво казал, как го казал, как ние живеем, какво е мнението на другите, това отпада естествено, което е голямо освобождение. Почнем да живеем нашия път, това е пътя на сърцето, пътя на смелостта, защото ще ни бъде дадено всичко това, от което имаме нужда, за да живеем тук и сега съзнателно. Просто трябва да живеем, да мечтаем смело и да не се страхуваме. Аз лично напуснах работа миналата година, след 13 години в корпоративния бизнес, занимавам се само с неща, които обичам и съм изключително щастлив. Така че просто призовавам хората, наистина, особено младите хора,
студентите и всички други да не мислят това, кое е най-рентабилно или в момента, кое се търгува на пазара на труда, за да учат него, а да следват сърцето си. Защото те ще получат после възможност за реализация и ще бъдат щастливи. Има хора, ситуация повече, които ме радват, които напускат работи, които не са щастливи и почват да занимават с нещата, които обичат. И всичко се подрежда. От опит го казвам. Бъдете смели и слушайте сърцето. Инструктор съм по йога и преподаваме и правим в нашето студио различни занимания по йога и цигун. Йога за бремени, йога малки деца и майки, йога за бебета имаме, йога за златна възраст и йога, разбира се, за всички, които желаят йога за деца. Най-различни практики. Като между това е хубаво човек да си прави вкъщи сам всеки ден. Защото всеки ден ядем, всеки ден пием вода, всеки ден се къпем. Би трябвало и всеки ден да правим упражнения, за да сме здрави. А йогата всъщност, освен един вид занимание, хоби, спорт, също много го определят като начин на живот. Вие какво мислите? Определено е начин на живот, но за да се стигне до там, човек преминава през много трансформации. Първоначално хората, като дойдат в залата, очакват, че ще бъдат някакви физически упражнения, но всъщност йога е една философия и начин на живот. И постепенно започват да се отварят нови хоризонти пред тях, виждат нови възможности, променят си режима, променят си начина на хранене, променят си начина на мислене. И в един момент стават съвсем различни хора, много по-добри, по-спокойни и по-хармонични за себе си и за семейството им. Като цяло, Свами Шивананда поставя 5 основни компонента в йога практиката. Първо, това е правилното движение. Тръгваме от движението, защото всички ние, щом сме живи, се движим по някакъв начин. И човек трябва да се движи така, че да стимулира и да тренира всички свои мускули, стави сухожилия, да бъдем гъвкави и леки. Така както в природата младите дръвчета са гъвкави и лесно можем да ги огънем без да ги счупим, колкото сме по-гъвкави, толкова сме по-млади. За съжаление в момента има млади хора, които са доста схванати и сковани. Втората основна точка, това е правилното дишане. Човек трябва да се научи да диша правилно, да насочва правилно дихателната енергията, праната, която прана се нарича енергията, която дишваме. И ако дишаме правилно, всъщност ние ще можем да подхранваме всички вътрешни органи и фините системи в тялото ни. Но повечето хора дишат неправилно, много плитко и гръдно. И имат много малък капацитет на белите дробове. След това, следващата точка, това е правилното хранене. Защото това, което едем, това сме ние. Нали? Йога има специфична философия за храненето, което, нали, не е задължително да приемете абсолютно всички точки по нея, но е важно да се храним здравословно, редовно, на малки порции, да не преяждаме, да отправяме молитва към храната или благодарност за тези, които са я направили. И такива малки неща, които правят големите промени в нас. И разбира се, правилната релаксация. Релаксирането е много важно за нас, защото ние сме постоянно активни, постоянно сме в движение. Съвременният свят ни кара да сме даже претоварени, не само претоварени, но имаме прекалено много дразнители около нас. И имаме нужда да имаме моменти, в които изцяло да се отпуснем и да забравим външния свят. И те могат да бъдат много кратки, не е задължително да лежим вкъщи по 8 часа и да спим. 10 минути правилно релаксиране е достатъчно, за да се почувстваме свежи и отпочинали, все едно сме спали 8 часа. Това е пак въпрос на практика. И тогава човек има способността много бързо да се възстановява и няма нужда от дълъг сън. И последната точка, това е медитацията и положителното мислене. Защото това, което мислим, също се отразява в света около нас. И човек трябва да успее да успокои ума и да го концентрира
и да остане в празнотата, ако е възможно, така че да достигнем до свързването с Божествената любов и Божествения източник. Всички тези точки, които споменахте, несъмнено са и много положителни и много важни за здравето на организма, чисто физическото здраве. А знаете ли долу-горе колко време е необходимо на един човек да може да развие в себе си тези навици, да се научи да следва тази философия, да я възприеме? Ами, зависи от самия човек. Зависи колко е дисциплиниран, защото в йога трябва търпение и постоянство. Нещата не стават бързо, случват се бавно, но за сметка на това са трайни като резултати. И човек трябва наистина, като реши да следва това, да го прави. Не, нали, да идва 2 месеца, после 3 месеца нищо да не прави, после пак 2 месеца да идва. Това няма да доведе до никакъв резултат. Трябва да сме последователни и това важи за всичко, не само за йога практиката. За всяко едно нещо в живота ни. Добре, благодаря ви много. А можете ли да ни кажете какви интересни видове йога могат да намерят гражданите на Варна? Във вашето студио и изобщо в самия град, какви са на разположение? Ами, има различни практики. Тук предлагаме основно класическа йога. Има и по-специфични практики, които са свързани с някои заболявания. Примерно йога за гръбначния стълб или йога за щитовидната жлеза. Има също различни медитативни практики, терапии с гонгове, с кристални купи. А по принцип има изключително много видове йога, които съвременните хора могат да практикуват. Има по-динамични, има по-спокойни. В момента много нашумя ин-йога, която е много такава бавна практика. Също аштанга йога е пък по-динамична, с повече сила за по-младите хора. Всеки трябва да пробва. Аз съветвам винаги да пробват различни стилове йога при различни инструктори, за да може човека да си намери неговото място и неговия инструктор, който да е подходящ, защото ние се привличаме според енергията, според вибрациите си. Това, с което започва всеки един сеанс тук при нас, нали? Всяко едно упражнение, това е с, както казах, от начало има 5 минути релаксация. С дишане. Това е целта точно на дишането. При всяко вдишване ти вдишваш положителната енергия, докато при всяко издишване издишваш всичките проблеми, които си натрупал през деня. И когато ти мисловно това нещо, докато дишаш го и мислиш, и наистина се чувстваш така вече на края на дишането, вече нямаш проблеми, вече си се хармонизирал. А до края на упражненията вече абсолютно всичко е наред. Притеснява ли ви това, че изведнъж след тази цялата релаксация отново се впускате в проблемите и в ежедневието? Не, това не ме притеснява, защото това чувството се запазва, човек се чувства добре, просто не в рамките на още час-два. Не, той живота ние не можем да променим живота с една йога, ние променяме само себе си. И това е нещо, как да кажа, нещо виждане и усещане към света. Това можем да променим. Вие казахте, че от 4 години се занимавате с йога. Да, но не постоянно. Сега лятото не ми позволява, че работата ми е такава, но общо след от 4 години, 2 пъти в седмицата, някой път един път, но се стрема да съм постоянна. Дълго-горе, след какъв период от време усетихте, че започва нещо да се променя във вас? Аз мисля, че това нещо се усеща още от начало, както казах, на който му допада още от първия път, че усети, че има промяна. А който не му харесва и 5 пъти да идва, може би пак няма да усети промяна. Тя е много, много минимална, може би на пръв поглед. Не знам, човек мисля, че трябва да е настроен на тази вълна, да е хармонизиран тук с как да кажа, с енергията, която се излъчва в студиото. И общо взето тук идват такива хора, на които това им харесва. Малко са хората, които идват за 1-2 пъти и се тръгват. Никой не казва, че е недоволен, просто си казва, това не е за мен. Всеки си харесва нещо. Но тук намерих нещо, което ми позволява, освен да помогна на тялото си, да помогна и на ума си. Може би това трябваше и да го спомена в самото начало, че съзнанието е нещо, с което започнах да работя тук. И големите промени започнах именно от главата. Останалите промени, те просто си последваха. Тялото слуша промените в главата и съответно дойдоха промените. Аз бях почти 10 кг повече от това, което съм в момента.
нали, неща да заблуждавам никой, че само йога, с йога го постигнах, но промяната в мисленето и движението в йогата ми помогнаха да отворя пътя, по който вървя в момента. Това ми беше и начин, по който открих, намерих сили, за да работя това, което започнах. Как намирате време всъщност за йога винаги, при положение, че сте толкова натоварен? Едно нещо, което Буда е казал, може би много е важно за всички, които имат оправдание, че нямат време, че хората трябва да медитират по 15 минути на ден, а заетите хора по 1 час. И всъщност, може би това и обяснява всичко, че то е просто логистика, един календар. Слагаш си в календара хартиния или електронния напомнение или с големи стикери, в този час имаш йога и го подхождаш към него като към реална бизнес среща, като ангажимент към нещо, което не можеш да подминеш. Защото истината е, че хората приоритизират много неща, свързани с бизнеса си, а подминават важни неща, които са свързани с тяхното лично благосостояние. В момента, в който аз оцених, че трябва да намеря баланса между тези няколко неща, започнах да се движа напред съвсем успешно. Какви са ползите от йогата според тебе? С какво ти помага тя? Как тонизира ли организма? Да, разбира се. Има различни ползи, които имат различно предназначение. Отпускат тялото, разтягат го. Също така има дихателни упражнения, които, нали, ти помагат да изпълниш организма с кислород. Като цяло е много, много е приятно и отпускащо. Добре, благодарим ти. Продължавай да практикуваш йога. Мерси. Убедихме се, че ползите от йога несъмнено са много големи. Освен това, те са не само физически, но и психически. Затова от нас зависи да опитаме, а кой знае, може йога да се окаже точно нашето нещо. И както разбрахте, не ни трябва нищо повече от голямо желание и може би едно шоте. Затова грабвайте шотетата, отивайте на плажа и вижте, може пък йога да промени живота ви.